Свали са минуса, да. Свали са първо минуса на акумулатора. Така. Сваляне на клапан. Сваляме минус. Сваляме минуса на акумулатора. Така. Акумулатора си остава на мястото обаче по това положение. Точно. Айде тук. Продължаваме малко по-назад. Така, продължаваме. Това маркуче матаме. Тук се маха един маркуч от дясната страна, който влиза в филтъра, ако не се лъжа, в въздушния филтър. Махаме капака, предпазния капак. По-спокойно. Така, отваря се, вижда се двигателя, изхода към двигателя, към останалите, към агрегатната част на двигателя. А в сензора се примахва сега. Така, започваме да сваляме МАФ сенсора, горната и долния и горния винт с кръстата отверка. Давай. Покажи го пак болт. Добре. Давай. Ето и другия. Давай. Така, изкарване на МАФ сенсора. Самата щека пречи да се работи, но ето го и МАФ сенсора. Както виждате, много е мръсен. Трябва да се почисти. Или да се сложи нов, но в случай може да се почисти. Измиваме щателно този сенсор и продължаваме монтажа. Я да видим спрея. Професионален спей, 4 евро струва. Внимателно сензора и слагаме винчета. Дроселата клапа в момента е затворена с една кърпичка, но тя се маха и слагаме капака отгоре на двигателя, предпазния кожух, пластмасов кожух. Това е краят на цялата операция и почистеният фактически дроселов МАФ сенсорът ще може да продължи своята дейност. Почистен. Операцията не е сложна, трябва само малко нагласа и желание за работа. Това е. Така. Всичко е спрямо, нали? Като гледам. Ние още запали двигатели. Само остана да се сложи на крайника на акумулатора. Минуса. На минуса на акумулатора и се затегне малко болчето. И това е. Разбира се, в нормалните предели на затягане. И операцията всъщност приключва. Сега в момента включваме апаратурата, за да изтрим грешката, която се появява на таблото на автомобила. Който не го е правил, по-добре да не се занимава самостоятелно с това нещо. Контакт. В момента проверяваме. Я още сканира. В момента виждате Жълт. жълтата сигнализация. Един двигател, който се изписва на борното табло. Това жълто двигател, че трябва да спре да се показва, значи грешката е изтрита. Ето в момента. Още сканира. Продължава сканирането. Постепенно ще заличава тази грешка. Операцията не е толкова бавна, но не е бърза, не е моментална. Отчете грешка
01 отчита грешка на ДТС. 7, Ето номера на грешката. 17 574. Нали? Да, и след това трябва да бъде примахната тази грешка. Рейс. Рейс, значи Yes. изтриване. Дай бързо турбо. Ето изчезва. Грешката. Самата грешка изчезва, вид на двигателчето. Това е. Но, повтарям, че който не знае как да го направи и нещо му е трудно, по-добре не се занимава. Има специализирани центрове имат специални прибори за това нещо, за манипулиране на тези неща. Това е. Как ще завършим? И до тук всичко беше добре и Успехи. ще се надяваме, че скоро няма да прибегнем по същия вид дейност. Пак. Дяв. Много добре. Оу. Фрея. Браво, Фрея. Фрея. Оу.